Това са бързите новини на деня, предоставени в рамките на една минута. От САЩ за България днес е излетял вторият изтребител F-16 Block 70. Това е вторият изтребител от 8-те, които България придоби с сключването на първия договор през 2019 година. Вторият F-16 Block 70 ще е на наша територия до 3 дни. Тъй като прелитането на тези самолети не е поединично, а е в група, те се зареждат във въздуха над океана, свързано е с логистична подкрепа на цистерни за зареждане с C-130 на американските въоръжени сили. Те не са български във въздуха, а са облепени с фолио, опознавателните им знаци са заличени и летят с американски сигнатури, разясни военният министър Атанас Запрянов. Конгресменът Шри Танедар, демократ от Мичиган, внесе в Камарата на представителите искане за импичмент срещу президента Доналд Тръмп. Депутатът от индийски происход иска свалянето на Тръмп по 7 текста. Танедар заяви, че Тръмп е неспособен да служи като президент и представлява ясна и настояща опасност за конституцията на нашата нация и нашата демокрация. Не можем да чакаме да бъдат нанесени още щети. Конгресът трябва да действа, добави той. Неговите текстове за импичмент обвиняват Тръмп в възпрепятстване на правосъдието, злоупотреба с власт, узурпиране на власт, подкуп и корупция. Най-вече свързани с консолидирането на властта от президента и личните му финанси.